И така, поредни гонки, поредни заловени имигранти, каналджи. Професор Чуков, здравейте. Здравейте, благодаря за поканата. Вече виждаме и пакистанци се появяват в мигрантския поток. Да започнем от там. Какви мигрантски потоци очакваме от тук нататък? Какъв би бил техния генезис и за какво трябва да се приготвим? Нека да погледнем това, което идва като последни данни, подадени от Министерството на вътрешните работи. Водещата група в България са афганистанците. Последствие са сирийците и на трето место идват тунизийците. Веднага искам да спомена, да обърна внимание на третата група. Буквално миналата седмица имаше много силна мускулеста реч на тунизийския президент, който се оплаква, че Тунис е обект на мигрантска вълна от Субсахарска Африка. Ето, виждате какво се получава. Тези, които живеят на Средиземно море, в южната част, южните брегове на Средиземно море, те пристигат в Европа. Защо? Защото са притиснати от африканските страни, които очевидно искат да направят същата миграционна, същото миграционно движение. И виждате, че Европа е целта. Това, което според мен трябва да се очаква, това е повишаване процента на пакистанците. Защо на пакистанците? Вижте, историята показала, че... Ето сега виждаме в края на седмицата, че се появиха. Не само това. Ако ви прави впечатление, значителна част от корабокрушенците, които ние видяхме в Южна Италия, тръгвайки, забележете, от Турция към Италия, ето това е един много интересен факт, са отново пакистанци. Защо? В 2022 година около 30% от територията на Пакистан беше наводнена. Тоест, това, което се случи в Южна Турция и Северна Сирия, само че в варианта наводнение, се случи в Пакистан. Тоест, виждате, тогава, когато има някакво природно бедствие, тогава, когато имате огромни маси от... В този смисъл, земетресението в Турция как повлиява на мигрантските потоци? Много силно стимулира хората, които живеят. Защо? На... Турция вече няма пари да издържа мигрантските лагери и ги насочва към покриване на щетите от земетресението, или? Не само това. Погледнете, в Турция са някъде над половин милион са останали без покрив над главата си. В Северна Сирия картината още е по-трагична. Това са някъде над 5 милиона. Те постоянно там живеят в това състояние, но сега още по-тежко. Досещате се какви са икономическите последствия за тези държави. Било то в Сирия, било то в Турция, било то в Пакистан. Добре, вие казахте много интересен момент. Наблегнахте на него, че последната лодка, която се разби и загинаха хора край италианските брегове, тя подмина Гърция. Идваше от Турция и подмина Гърция. Всъщност, мигрантските потоци напоследък изглежда подминават Гърция. Защо се получава така? Защото Гърция налага по-високи наказания за каналджийство или заради стената, която тя изгради с Турция, или по друга причина? Гърция от 2 години и половина, 3 има много добре изработена философия, стратегия за противопоставане на мигрантския поток. Нека само да припомня. Фаталната 2015 година, в един момент Гърция се оказа с приблизително 900 000 мигранти. Половината закони, другите незакони. Всъщност това беше голямото захранване на този поток, който тръгна на север, спомните си, и всъщност беше причината за Брекзит. Сега очевидно гърците си направили една много добра сметка, че по този начин не могат да продължават, включително собствените си страна. Първо, те 20-та година през август приеха един много сериозен пакет от законодателни инициативи, които дигнаха невероятно наказанията за хора, които се занимават с трафик. Но и преди 2022 година сега наказанията сега особено жестоки. Ето само ще прочета това, което видях в публикации от 2015 и от 2017 година. Трафикант на мигранти през Гърция получи солидната присъда от 492 години затвор за различни прегрешения, включително и за каналджийство и организирана престъпна група, като ще излежи 25 години от тях, защото толкова е максималната присъда в Гърция. Друг случай. Гърция осъди каналджи на 17 века затвор. Става въпрос за трима сирийци. Вижте, моята теза е, един такъв трафикант или е в затвора, или работи за властите. Т.е. той е информатор. Ето това, което всъщност предприеха гърците като практика.
окей, остани си на попрището, обаче ще работи с нас, докато не бъдеш делегитимиран от тези, които ти плащат. Ето това, което според мен в България, струва ми се, липсва. Тоест тази мрежа, която е пуснала корените си в нашето общество. Това са, ако щете, корупция на ниските етажи в МВР, било то всякакви помагачи. Някак си не са, са така поставени, че те продължават да водят своите зловредни действия. Но, нека и още нещо да кажем. Една цифра, която наистина не знам дали е вярна. За цялата 2022 година министъра на гражданската защита на Гърция се похвали, че те са отблъснали, забележете, някъде около 250 000 незаконни прибивавания. Нещо, което е безпрецедентно. И поради тази причина, виждате, дори морските набези на беженците, т.е. на мигрантите, директно се ориентират към Италия. Нещо повече. Добре, това е гражданската отбрана на Гърция. Това е само гражданската отбрана, която 250 000 души е отблъснала. Там идва информацията. Отделно от това, най-вероятно и вътрешното им министерство, полицията. Граничната полиция, но също така много стабилна работа с Frontex. И ето тук идваме за големия пункт. Каква е ролята на Frontex? Само координация ли? Или може би експертиза, каквато дават в България? Това, което аз се очудих съвсем скоро, разбрах, че България има 7 представителя на Frontex. А в Гърция колко има? 2020 година имаше нещо като коалиция на желаещите. Директно на границата с Турция, по река Марица. Поляци, естонци, австрийци, които колко? Колко души? Трудно може да се каже колко са, но тъй като една ротация. Но много повече от 7. Според мен поне 100-200 може би бяха. Това беше една ротация, тъй като те влезаха директно в батални сцени с турската страна. Спомняте си, там имаше дори окупация на един малък гръцки остров по река Марица и бяха издигнали дори турското знаме. Беше наистина нещо невероятно и там Frontex играеше изключително голяма роля. Тук в България просто трябва да има жива сила. Трябва да има хора на границата. Да, радарите... Наши хора или хора на Frontex? Това е вече въпрос да се договорят българската страна с Frontex. Ето тук ние сме експерти, можем само да разсъждаваме. Вече това е държавна политика, това е държавна философия, стратегия, която трябва да бъде взета от нашите политици. За съжаление не виждам някаква сериозна заявка от нашите политически партии за подобен тип ходове. Ако съставят правителство и респективно вземат кормилото на властта в България. Говоря за партиите, които в момента се състезават. Така че това трябва да бъде много сериозно взето в предвид. Ние реално имаме... Ако в Гърция е помогнало... Пак искам да ви кажа. Това, което се вижда, че част от водните набези от Турция, центъра на тези набези, така както Истанбул е центъра за трафикантите, които върват по сухопътните артерии. Той е града, в който се намират офисите на най-важните трафиканти по море. Те просто предпочитат вече да заобиколят Гърция и гръцките пристанища и директно да върват в Италия. Какво е интересното, че подобен тип набези са увеличили 2 пъти повече в сравнение с миналата година към Италия от Турция. А в България напоследък се коментира идеята между вътрешното и Министерство на отбраната за съвместно патрулиране или може би за използване на армията отново за охрана на границата, на сухопътната граница. Това нещо беше лансирано за първи път при предишния мигрантски поток, големия мигрантски поток, по времето на министър Каракачанов. Какво се случи тогава и всъщност сега армията би ли помогнала? Със сигурност това е една много добра идея. Въпросът е, че знаете проблемите на армията, няма пари, след това има една дума много интересна, недокомплект, т.е. има хора, които липсват на съответните щатове, така че очевидно там се крият проблемите, които трябваше да бъдат преодолени, за да има постоянно присъствие на българската армия по границата. Но аз и мисля, че с това, което имаме като ресурси, говоря като кадрови ресурси, било то граничари, било то полицаи, всякакви други служби, няма как да се устои на този предполагаем все по-голям натиск, който ще идва от Турция. Тогава какъв е изходът?
Какво трябва да предприеме страната ни? Вече споменах. Нови закони, безкомпромисни закони. Безкомпромисни, не може 6 месеца и след това да го пускат и той пак да се връща. Нови полицейски практики, вече споменах. Или си в затвора, или работи за държавата. Едно от двете. И третото, това е много тясна координация с Frontex. Но не приказки, не експерти, не така насоки. Не 7 души. Не 7 души, ами чувствително повече, така както направиха гърците. И затова гърците ги заобикалят, а България все повече и повече поеме част от този поток, който ние наблюдавахме там. 2020-2021 всичко това се пренасочи вече към на север, през България. Добре, какво ни липсваше на нас до сега? Политическа воля ли нямаше това да се случи? Вижте, подобен тип стратегия се изработва от един постоянен политически апарат. През последните 2 години, поправете ме, но някак си по-скоро вътрешния жби. Това са други теми. Погледнете, дори в предизборните платформи на партиите, поправете ме, ако не съм прав, темата за противопоставяне на мигрантския натиск, реално или не присъства, или присъства по един много срамежлив начин в документите на хората, които кандидатстват за властта. Нещо, което в Гърция просто не е така. Затова ми се струва, че липсва ни просто политически опит, политическа воля и просто оценяване на реалната опасност, която се таи в тази огромна група хора, които просто са безкомпромисни. Те ще продължат да идват на тук. Каква е реалната опасност, която се подценява? Казвате, подценяване на реалната опасност. Вижте, реалната опасност ние видяхме. Първо, Шенген, получихме червения картон. Очевидно заради защо. Това ли? Не само това. Заради самите нас. Не може да съгласете се в центъра на София да се разхождат хора, които са нелегални. Ще ви кажа, много-много отдавна присъствах на един митинг на една партия, дори си спомням, някакъв протест беше. И беше в триъгълника на властта, точно пред Министерски съвет. Там изведнъж се появиха някакви хора, които стояха и гледаха и ме питаха, какво е това? Хора, които очевидно незаконно се... Мигранти. Мигранти, които незаконно присъстват в София. Това кажете ми, в коя държава може да се случи. Всъщност, това на времето беше гледка в Атина. Между прочим, това може да го видите, да речем, в Белград. Може да го видите в някои други европейски столици, които очевидно властите започват да усещат, че това не може да продължи по този начин. И затова виждате, да речем, държави, добре, които са... Добре, ще успеем ли да се справим? 1 октомври сме си задали дата, като дата за влизането ни в Шенген, да сме готови до тогава. Много ми се иска. Първо трябва да има редовно правителство, което наистина да изработи подобен тип стратегия. Да вземе при сърце и да каже, не може да продължава по този начин. Затова първа стъпка, втора стъпка, трета стъпка. Тук не искам да кура никой. Тъй като вие виждате държавата ни, всякакви институции, да си фърлят вината една върху друга, просто не е коректно. Така или иначе обаче, това е тема, която не само европейска. Виждате, в самата Европа лидерите не могат да се договарят. Виждате, някои са по-меки, някои са по-твърди. Това трябва да го правим за нас, за самите нас, българите. Още повече, че ето Австрия каза, ще лобираме за 2 милиарда евро, които искате за охраната на границата. Само дето тия пари няма да дадат. Австрийският лидер в България. Само дето, да, може би няма да дойдат, защото вътрешния комисар Ило Йохансон каза, че... Нека да кажем следното. Вие много добре ги знаете, че в самия Брюксел има различни фракции. И различните фракции в Европарламента гледат по различен начин. Едните са за оградите, другите са премахването на оградите, трети са с някакви нюанси. Така че ние самите трябва да си изработим наша стратегия и естествено да включим нашите европейски партньори. На първо място това е Frontex по модела, според мен, на Гърция, тъй като все пак те са балкански съседи, те са на същия огън, на който се печем и ние. Добре. Ще следим да видим как ще се развият нещата, защото за сега картината не изглежда добра. Още повече, че шефката на гранична полиция казва, че
инструктират шофьорите на бусовете с мигранти да се блъскат в патрулките при гонка, нали, да правят катастрофи умишлени. Отделно от това се разбра, че повечето от шофьорите са и дрогирани, които представляват огромна опасност на пътя, не само за превозваните от тях мигранти, а за всички, които се движат. Това е гангрена за българското общество. Защо държавата не може да се справи с това? Последен въпрос. Този въпрос трябва да го зададете на съответните органи. Че там трябва да има много по-голяма дисциплина, много сериозни наказания. Съгласете се, има ли европейска държава, в която един шофьор е фанат с алкохол и след 6 месеца или една година той вече има нова книжката и отново сяда зад волана и почва да кара по същия начин? Аз не съм чувала такава държава. Може и да има, но не знаем. Нека само да споделя съвсем накрая. Един приятел англичанин, който беше намерил пристан в България след пенсиониране. И той каза, има две неща, които много ми харесват във вашата страна. Първото е, че алкохолът е много евтин, а второ, че България може да канеш кола, ако си в нетрезво състояние. Ето, вие си представете, един англичанин как гледа на България. Слагаме точка на този разговор, а може би много точи, защото мигрантите ще продължат да са тема. Много ви благодаря, професор Владимир Чуков, в студиото на предаването Брюксел 1. А сега продължаваме с другите теми в предаването, защото Европрокуратурата разследва какво става в българските ТЕЦ-ове. Да видим част от събитията, след което очакваме в студиото заместник-министъра на околната среда Ренета Колева.